Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Денят е сряда, 21 юни 2017 година. Честито лято. Днес в 7 минутки сутринта настъпи астрономическото лято. Като че ли температурите вече го подсказват в цялата страна, започнаха да стават летни. Няма, разбира се, да говорим обаче за метеорологично време. А виж, за времената, за днешните времена ще си говорим. Ще си говорим за законодателството и за тъй наречената воля на народа. А гост в студиото е Християн Митев, народен представител от Националния фронт за спасение на България, част от коалицията Обединени патриоти, парламентарна група Обединени патриоти. Добър вечер, господин Митев. Добър вечер, господин Митев. Радвам се да ви видя отново в това студио. Благодаря за поканата. Вие винаги сте били добре дошъл в студиото. Ще си говорим с вас за работата на парламента, за законодателните промени, които вече започнаха да се случват малко по малко, за това какво предстои. Ще си говорим и за волята на народа, за тази нова идея, която не знам дали изцяло се поддържа наистина от партия ГЕРБ или за сега е по-скоро идея само на председателя на правната комисия, да се прави нов референдум за мажоритарния вот. И това ще ни бъде и въпроса към вас, уважаеми зрители, в традиционната ни SMS-анкета. Искате ли нов референдум за мажоритарни избори? Нов референдум за мажоритарни избори. Знаете как можете да отговорите, като изпратите SMS на кратък номер 1914 с текст да или не. И така, кратък номер 1914, SMS с текст да или не, като отговор на въпроса, искате ли нов референдум за мажоритарни избори. Днес в парламента гласува едно важно решение, свързано с минималните пенсии в България. Сега веднага ще уточня, че основната тема, свързана с пенсии, увеличаване, корекции и така нататък, това ще бъде основната тема на колегите след мен, на предаването Паралакс. Но въпреки всичко, мисля, че е хубаво да кажете какво точно реши днес парламентът. Парламента прие изменение в закона за бюджета на държавното обществено осигуряване, с което на практика започна да се изпълнява коалиционното споразумение между ГЕРБ и Обединените патриоти и да се изпълнява и съответно програмата на Обединени патриоти, с която се явиха на предсрочните парламентарни избори, именно като първа стъпка и най-неотложна стъпка увеличаване на минималната пенсия за осигурителен стаж и възраст с на две стъпки в това предложение, което беше прието днес. Първа стъпка, увеличение на 180 лева от 1 юли тази година и втора стъпка, увеличение на 200 лева от 1 октомври тази година. Аз държа да подчертая тук, предполагам, че колегите в Паралакс ще го кажат, но мисля, че не е излишно при всички тези, за съжаление, манипулативни тези, които чухме днес от страна на опозицията, да се повтаря и да се подчертава, че това е първото управление, което прави на втория месец от началото на мандата си увеличение на пенсиите. Обикновено практиката до тук при власт имащите, както вие много добре знаете, е в края на мандата се увеличават пенсиите, за да можем да си осигурим гласове за идващите избори. Е, в случая това управление за първи път прави това увеличение в самото начало, без очевидно да цели постигането на някакъв електорален ефект или електорален подем от това, тъй като избори няма на този етап насрочени и не се предвижда до 2019, когато изборите за Европейски парламент. Всъщност сега ме карахте да се замисля. Ами да. Или в края на мандата, или в друг случай по средата на мандата, но преди местни избори. Месеци преди местни избори. Месец-два преди това управляващите, този номер БСП го направиха. 2007 година, мисля, че беше.
И след това 2009 година в края на мандата. Точно така, да. Да. Точно. Само, че по-важен е друг въпрос. Сега, закачките, приказките на БСП, те са ясни. Аз даже не мисля, че си струва толкова да ги коментираме. Това ще е. Играят го на опозиционност хората. Сега, кога... Първо е право на опозицията и второ, те очевидно са решили, че колкото по-креслива опозиция бъде, толкова по-голям успех ще имат. Лично аз дълбоко се съмнявам, но това ще го покаже в крайна сметка негово величество народа на изборите. Аз съжалявам, но аз не съм им виновен, а предполагам, че и вие. Защото вашата кампания не беше анти-БСП. Много добре си спомням. Така, да. Говоря за кампанията на Обединените патриоти. Не съм виновен, че сами си провалиха изборната кампания. В последните 20 дни пренавиха пружината, сумати глупости изрекоха, подпачиха доста хора и наляха вода в мелницата на ГЕРБ. Въпреки, че тогава се опитаха те да правят кампания антипатриоти. Точно така беше, опитвайки се да си припишат всички основни тези на Обединените патриоти и на трите отделни партии вътре. Като почнеш от ВМРО-та, НФСБ-та, Атаката, всичко, което през годините назад, изведнъж се го приписаха те, че те едва ли не го били искали. Да се пита човек, да ги пита, добре бе, управлявахте тройната коалиция, това управлявахте двойна с там Орешарски и ДПС. Що тогава не ги направихте тези работи, като толкова много сте мераклиями, напротив, обвинявахте тогава патриотичните формации, че били фашистски, ксенофобски, расистски и всякакви глупости приказвахте. Имаше там един симпатега, който щеше да забранява и телевизия СКАТ. Ако си спомняте, беше ни президент. С цялото ми уважение към президентската институция. Спирам аз с моя коментар. Това е очаквано от опозицията. Въпреки, че пресоляват манджата в... Значи, критиката превръщат понякога в самоцелно вдигане на шумотевица, но това е техен проблем. Аз единствено си позволявам да критикувам опозицията не за друга, защото тяхната пропаганда, защото това си е пропаганда, е тип Гьобелс. Повтаря се една лъжа ен на брой пъти, докато тя започна да се превръща в истина. Иначе изобщо не бих се занимавал. Да, естествено, че е право на опозицията, но ние, за съжаление, слушаме от техните изказвания единствено тезата: абе, ви обещахте 300, пък защо увеличавате с 200? Ами, защото това е първа стъпка и това е самото начало на един процес, за който трябва време. За да станат 300, трябва да има пари в бюджета. Можеха да станат 300 още декември месец, когато обаче госпожа Нинова им каза да излязат от залата, защото тогава се виждаха управляващи, както казахте и вие, и не искаха да издънват този бюджет, който сега е лош. Нали, не искаха да по никакъв начин да променят нито един негов параметър. А това добре го припомнихте. Наистина декември месец миналата година, в края на миналия парламент, имаше такова гласуване. И тогава ГЕРБ останаха в малцинство по това гласуване и щеше да бъде прието това ваше предложение за 300 лева, впрочем, ако повече от половината от депутатите на ДПС не се изпариха мистериозно от залата. Депутатите на БСП, да. 11 депутата бяха от БСП тогава. 11 бяха останали, да, в залата. Там си имаше дирижиран кой да останат, кои да излязат. Да. Чисто такива хватки. Да, те си мислеха, че ще управляват. Тогава и се казаха, ми сега ще трябва да ги намираме тези пари. Точно. От някъде да ги даваме на пенсионерите, ако го гласуваме. И така. По-важен е другия въпрос, това, което вие започнахте. Знае, аз и зрителите знаят, че това е един труден компромис, който беше основен препъни камък при създаването на управляващата коалиция между ГЕРБ и Обединени патриоти. И двете страни си признаха, че да, нали, не се стигне до споразумение именно заради спорите. В крайна сметка и двете страни отстъпиха. 200 лева става минималната сега от 180 от 1 юли, 200 от 1 октомври, нали така? Точно така, октомври, да. Точно така, да. По памет говоря за това, ви питам. Правилно, да, така е така. Добре, но вие споменахте, че това е първа крачка. Ще има ли някаква, т.е. очертава ли се някаква по-последователна промяна въобще в цялата тая система на пенсиите в България, защото там има натрупани много други проблеми.
Например, хора, които се пенсионират в, на една и съща работа, една и съща длъжност, но в две различни години, едната година, 2014, да кажем, другите 2015, получават различни пенсии. То не малко различни, ами с проценти различни, нали? Не става просто за стотинки. Точно така, да, така е. Като цяло продължава, въпреки тези 200 лева, продължава минималната пенсия да е значително под жизнения минимум, както се каза, който в момента вече е над 300 лева дори. И въобще много още проблеми. За инвалидните, те наречените инвалидни, не споменаваме изрично, защото е ясно, че там е гигантски проблема. Могат ли да очакват хората, че Обединените патриоти ако трябва и солидни спорове с доста по-голямата като парламентарно представителство партия ГЕРБ, ще продължават да настояват този процес да продължи и да се ускори сдигане на доходите на нашите пенсионери. Нали няма смисъл да обяснявам, че са мизерни сега? Просто... вижте, аз мисля, че е необходимо да влизаме в този разговор. Да, естествено, че са мизерни, естествено, че са крайно недостатъчни, естествено, че с тях много трудно човек може да се осигури физическото оцеляване, да говорим за някакъв нормален стандарт на живот. Точно за това ние се борим и сме си поставили за цел, и в предизборната програма го казахме, че за този мандат ние ще направим всичко възможно. Това е записано и в коалиционното споразумение, че стремежа и целта, която е поставена пред това управление, в края на мандата да има изравняване между пенсията, минималната пенсия за осигурителен стаж и възраст и прага на бедност. Така че поне да се осигури физическото оцеляване на тези хора. А по отношение на останалите пенсии, да, разбира се, че първо трябва да имаме преизчисляване на пенсиите, за които толкова много са говорим, то няма как да стане сега, тъй като ние сме в условията на бюджет, който е пред миналата година. Ние нямаме тези средства, които да позволят това увеличение в момента да се случи сега, в този момент. Това обаче не означава, че в бюджета на следващата година такъв пункт няма да бъде заложен при съответно осигуряване на необходимите средства това да се случи. В никакъв случай не сме се отказали от идеята, както споменахте, за реформиране на системата на ТЕЛК и съответно отпускането на инвалидни пенсии. Тук искам да направя също много важно уточнение, че никой не твърди, че всички, които получават инвалидни пенсии, са измамили държавата или по някакъв начин, нали, са излъгали системата. Но е факт, че ние сме една от страните, която е на едно от първите места в Европейския съюз по инвалидни пенсии, при положение, че степента на индустриализация на страната въобще не е толкова, както в други държави членки. Тоест, на практика една голяма част от тези така отпуснатите пенсии не отговарят на реалното състояние. Господин Митев, различни хора различни числа посочват. Някои твърдят, че две трети от тях са фалшиви. Други казват, не, само около половината, но е факт, от близо милион инвалидни пенсии с 1,7 млрд. Милиона, поне около 50% са изцяло фалшиви. Аз не говоря за хората. Отделно пък, че истинските инвалиди, какви затруднения им се създават и какви обиколки, какви да. Това е така. Но нека да спрем до тук с тази тема. Аз просто бях длъжен да я попитам поне, тъй като днес го гласувахте. Но темата с пенсиите ще бъде основна, отново повтарям, за следващото предаване. От 21 часа предаването Паралакс. Там ще можете и въпроси да задавате по-конкретни по тази тема. Сега, днес в правната комисия гледахте, доколкото знам, една от точките беше законопроект за изменение на наказателно-процесуалният кодекс. Това е законопроект, който е внесен от Министерския съвет. Аз ще ви поразпитам за него, обаче няма да пропусна да ви питам и за други законопроекти, под които, разбира се, виждам и вашия подпис. Законопроекти, внесен от Обединените патриоти, например, за движението по пътищата. Дори за военните паметници, защо не? И така. Но да започнем все пак с наказателно-процесуалния кодекс. С риск да прозвучи малко като политическа реклама, но все пак ще си позволя да го кажа. Ето, този проект на изменения в НПК е поредното доказателство за това, че НФСБ и
Обединени патриоти, коалицията, в която е НФСБ, си изпълняват предизборната програма и обещанията, които сме дали пред българските граждани. Ние говорихме, че е необходима реформа, че е необходимо премахване на формализма и ускоряване на наказателния процес, така че да имаме не само дела в разумен срок, ами и бързо наказване на извършените престъпления. И е факт този законопроект, пред и гласуван от настоящия състав на Министерски съвет, на това коалиционно управление, който на практика постига точно това с предложенията, които са направени. Основното негово достоинство е, че се премахва дълготрайният проблем с връщането на делата, когато са на втора, така ще използвам по-популярен израз, втора и трета инстанция, допуснати съществени процесуални нарушения, се връщат на досъдебната фаза на процеса, за да бъдат отстранявани. По този начин всичко, което е свършено от съда, от страните в първата инстанция, втората инстанция, третата инстанция, бива заличено и всичко започва от начало. И този пинг-понг, който толкова дълги години юристи, които се занимават с наказателно право, знаят и вашите зрители пък косвено научават заради продължителността на едно или друго дело, най-накрая е намерено решение. Да, може би трябва, имаше и така дискусия да се усъвършенства и това ще стане между двете четения, но начин по който този проблем се решава, а именно с разпоредително заседание, преди делото да бъде гледано в самия финал след досъдебната фаза. Това разпоредително заседание, всяка от страните в наказателния процес, обвиняемия, неговия защитник, пострадалия, неговия поверенник, прокуратурата, да кажат, ако според тях има допуснати съществени процесуални нарушения, съда се произнесе дали има такива или не, и каквото има да се отстранява тогава, на този етап. А не след това, когато делото вече е започнало, минало е няколко инстанции, да се връща отново за доразследване. Или за отстраняване на тези нарушения. А тук някой може да възрази... Някои емблематични дела, между другото, бяха протакани така през годините. Аз изпомням едни в Германия, които бяха осъдени, излежаха си присъдите, излязаха, а техните ортаци тук от България, дали пък, защото един от тях не беше спонсор на тогавашния президент Първанов, не знам. Може и така да е. А може и да не е така. Но техните ортаци тук в България първо дълго бяха разследване, след което един от обвиняем стана само свидетел, след което другия беше осъден, обаче пак така на различни инстанции беше връщано за отстраняване на нарушение. Много интересно, германските съдилища как така със същите доказателства си ги осъди, като стоите гледай. Хората влязаха в затвора, излежаха си присъдите, деца вика, изкупиха си вината за крадене на пари по европейски програми. Тук при нас се оказаха невинни. Аз само припомням конкретен случай. Сещам се за казуса, за който говорите. И се надявам, не искам да влизам в конкретния казус, но един от методите беше такова връщане пинг-понг между инстанциите. Ами целта на тези изменения е точно това да не се допуска. В това разпоредително заседание да се решава всичко. Кой каквото има да казва, да възразява, да го прави тогава, когато още не са извършени процесуални действия в съдебната фаза. Ние нищо не губим като време и тогава е мястото и времето, в което да се правят. Някой може да каже, да, ама ви преклодирате, т.е. прекъсвате възможността обвиняеми или някои от другите страни в процеса в последствие да се позове на допуснати процесуални нарушения, защото не го е видяла тогава. Но в крайна сметка, първо, всеки би трябвало внимателно да следи за развитието на досъдебната фаза и на следващо място съдебният акт, определението, с което ще се произнася първоинстанционния съд, ще подлежи на съдебен контрол от възивната, т.е. от по-горната инстанция. Така че всеки, който не е съгласен и смята, че съда неправилно, примерно, посочва, че не са допуснати съществено нарушение на процесуалните правила, ще може да оспори това определение, този съдебен акт пред по-горната инстанция и така защити правата си. Затова аз смятам и подкрепих в Комисия по правни въпроси на първо гласуване този законопроект за изменение и допълнение на Наказателно-процесуалния кодекс, защото смятам, че решава един от основните недъзи на сега съществуващият наказателен процес. Да, пак казвам, може би не е идеалното решение, може би има
много по-добри решения, но на този етап смятам, че това е най-доброто, което се прилага и макар, че опозицията не го подкрепи този текст, аз не чух от тях никаква алтернатива. По-скоро аргументите бяха малко в посока ми, не го подкрепяме, защото сме опозиция и не трябва да подкрепяме предложения на правителството. Но аз се надявам с тази първа стъпка да вървим към решаване на съществените проблеми, които имаме в наказателното правораздаване, за да можем да върнем в максимална степен чувството за справедливост на гражданите, което изключително много липсва. Аз го констатирам всеки път, когато имам приемни дни, имам срещи с граждани. Точно в това забавяне на делата в наказателния процес, липсата на дълго време на акт, на какъвто и да е акт, на каквото и да е решение, било, на каквато и да е присъда, било осъдително, било оправдателно, изключително много обезверява и води точно до това недоверие в съдебната система, на което сме свидетели. Всъщност, мисля, че това отдавна е известно, даже още от римско време, че даже не толкова размерът на наказанието, колкото неговата непредотвратимост. Тоест, че то ще настъпи след като се извърши нарушение, престъпление, ти ще си получиш наказанието. Тоест, неговата непредотвратимост има възпитателен, възпиращ ефект. Даже не толкова размера. Нали, точно дали, така, дали точно, ще, да. Дали ще са 5 години затвор или 7 години затвор, така няма значение. Те и 20 може да са ти, ако знаеш, че едва ли някога ще ги получиш, естествено не изпитваш респект. Да, да, така е. Като споменахте за срещи с граждани, колеги, подгответе ми второ видео. Това е от преди колко? Малко повече от седмица, в почивните дни на миналата седмица. Двама мои колеги и настоящите народни представители, Християн Митев и Валентин Касалов, срещи с граждани във Варненска област. Второ видео, колеги. Народните представители от коалиция Обединени патриоти Валентин Касалов и Християн Митев се срещнаха с голяма част от жителите на Варненска област. Пред пълни зали в град Варна, Провадия и Дългопол хората поставиха редица наболели проблеми пред депутатите. Те от своя страна разясниха механизмите за разрешаването им. Проблемите са много. Както местни, така и национални. Част от проблемите са онези, които сме говорили в предизборната програма. Хората говорят за пенсии. Те разбират, че в момента тези неща ще се случат, но ще стават по-бавно. Те са, в смисъл, хората са оптимисти и знаят, че от тук нататък това, което правим, ще го направим във времето и по времето на този мандат. Лични казуси и проблеми от национален характер бяха дискутирани както във Варна, така и в Провадия и Дългопол. Поставят се въпроси, свързани с доходите, с пенсиите, с данъчното облагане. Поставят се, разбира се, и проблеми, които са свързани с съдебната система, с борбата с корупцията и чисто, разбира се, и местни проблеми, които вече не са от компетентността на Народното събрание, а на Общинския съвет или на кмета на съответната община. Аз се надявам, че дадахме достатъчно широки като пояснения отговори и се надявам, че сме помогнали с отговорите на тези въпроси на хората, за да могат да получат информация, както се казва, от избора за това какво се случва и какво ще се случва тепърва в България. Народните представители бяха категорични, че срещите им с хората ще продължат. Най-важна за депутатите от Обединената патриотична коалиция е обратната връзка с хората, както от големите градове, така и от малките населени места. Така, докато вървеше видеоматериал, аз преглеждах мотивите на законопроекта за изменение на закона за движение по пътищата, но за него ще ви питам по-късно. Сега, при срещите вие редовно имате приемни. За разлика от някои депутати, от някои други парламентарни групи, но както и да е, сега няма навлизам в тази материя. До каква степен наистина оплакванията са свързани с усещането за липса на правосъдие?
Питам ви, защото вие сте правната комисия, вие сте юрист. Господин Касалов е мой приятел и разследва журналист, но все пак не е юрист. До голяма степен, действително, един от проблемите, особено в малкото населени места, е така наречената битова престъпност. Знаете, че ние поставихме особен акцент при преговорите с ГЕРБ и залегна и в коалиционното споразумение. Сега очаквам и в програмата на правителството, която скоро ще бъде готова, да бъде записано, че ще се от една страна ускори това, което го казах, наказателния процес и от друга ще се търси промяна в понятието за маловажен случай, т.е. нормата на член 9 от наказателния кодекс, която член 9 алинея 2, която за съжаление праща в 9-та глуха много голяма част от жалбите на гражданите. Това казано не е юридически език, това, което го чуваме редовно. Еди кой си, нали, 20 кражби, 30 кражби, обаче той се разхожда на свобода, продължава да убира хората, че не само да ги убира. Защото, видиш ли, нали, той откраднал 5 кокошки, но то било много значително. Откраднал стария телевизор, но то било 100 лева остатъчна стойност, много значително. Такива неща, нали? За съжаление, да. Разкачката за лозята и така нататък. Правораздавателната практика... И 30 присъди. Наложи, да. Тоест 30 престъпления, нито една присъда. Наложи някакъв, не някакъв, а наложи един имуществен критерий за това кога случай е маловажен. И беше възприето, че когато стойността на откраднатото, защото наистина най-често са кражби, или на ограбеното, ако е грабеж, е в размер на не повече от една минимална работна заплата, то този случай е маловажен. В много от тези случаи извършители изобщо не го търсят, или ако търсят много, много рядко, стигат до разкриване на извършителя. И какво се оказва? Никой не разследва тези престъпления. Производството се прекратяват. Каза се случая, да, има извършен състав, само че случай е маловажен, тъй като е на много ниска стоеност. Само че, вижте, виждате, че как се покачва през годините минималната работна заплата. Амбициите на сегашното управление в края на мандата размер на минималната работна заплата да надхвърли 600 лева. Какво означава това? Това означава, че утре ще кажем, че вещи откраднати за 600 лева са маловажен случай. Само че за тези хора тези вещи не са маловажен случай. Особено когато говорим примерно за един земеделски инвентар. Говорим за животни, както дадахте пример, нали, с кокошките, колкото и да е такъв битов пример. Или пък са краде реколт на такава стойност. Значи за тези хора, които с това си варят хляба или по този начин са се осигурили някакъв поминък, за да могат да оцеляват и да преживяват, за тях това е трагедия. За тях това не е маловажен случай. Именно затова сме настояли, сме успели да убедим колегите от ГЕРБ и аз очаквам, както казах, в програмата на правителството да бъде записано. Ето го имаше което, в споразумението. Което беше записано в споразумението, след това вече да бъде прехвърлено в програмата, че ще има промяна в определението за маловажен случай, за да не се допуска такъв род тълкуване. Аз си мисля, че по този повод, без да ви давам, разбира се, съвети, но по този повод наистина трябва да се направи и то от специалисти точно в този тип материя една задълбочена дискусия да се изпипат нещата, защото това си е безобразие. Ние всъщност чрез това законодателство и това му тълкуване на законодателството пък при съдопроизводството, при прилагането, ние всъщност казваме, ми крадете, бе. Крадете, никой няма да ви закачи. Крадете си, минавайте, убирайте им на хората градините, убирайте им на животинките, крадете им инвентара, нещо. Вие казвате 600 лева, да, добре, ще стане толкова, но тя и сега не е никак малка, защото не, тя се изчислява като остатъчна стойност. Значи, точно така е. Човек може мотофреза да има, с което декари обработва и се изкарва допълнително един приличен доход към заплатата или към пенсията, но тя по остатъчна стойност е 300 лева, да кажем. Така, а откраднали му мотофреза, да, ще пие една студена вода. Чакай, той за да си купи нова, трябва да даде 2000 лева. Така е, и въобще става... Да. Така е. Нали? Точно така е, да, напълно прав сте. И именно и заради това толкова сме настояли, го записахме преди това и в предизборната програма. По същия начин, разбира се, като мерки за борба с битовата престъпност, ние не сме ги забравили. Ще работим, както казахте, наистина е необходимо време, за да могат да се изработят качествени проекти и за разширяване на приложеното поле на неизбежна отбрана, и за премахването на
така нареченото продължаване на престъпление, примерът, който дадахте с кражбите, нали, 20-те кражби, извършил 20 кражби на кокошки и по сега действащо законодателство съда му налага общо наказание за 20-те. Вместо да налага за всяко наказание за всяко престъпление съответно наказание. Да, може да се стигне до абсурдно наказание, но аз смятам, че тази ситуация, в която сме и в която са изправени жителите на тези населени места, страдащи от именно от битова престъпност, това е мярка, която е наложителна. Тя може да е временна. Няма може да стигна, да затворите бе, господин Митев. Не, не знаете тази теза. Знам тезата. Знам, че трябва да бъде изграден нов затвор. И това също го знам. Аз пък си мисля, много е възпитателно така някои тези, които извършат престъпления, да помагат в изграждането на такива учреждения. Смятам, че има начин зависимост, разбира се, от извършеното деяние и преценяване на обществената опасност и на самото деяние и на дееца, да се преценява дали той трябва да бъде в затвора или да му бъде налажена имуществена санкция или пък да бъде подложен на наказание, пробация и да му бъдат включени съответни мерки, включително и полагане на обществено полезен труд като част от пробацията. Така или иначе, обаче, това са промени, които изискват време, които изискват специалисти по наказателно право. Сериозни са, радикални са, трудно се приемат в самата наказателно-правна общност. Но за мен, и това вече тук излиза малко повече извън темата, за мен сега действащия наказателен кодекс на практика е създан при съвсем други обществено-икономически условия, със съвсем друго виждане. Ситуацията е коренно променена и няма как ние рано или късно, се надявам, в този мандат трябва да приемем нов наказателен кодекс. Подчинен, разбира се, и на наказателната политика, която държавата смята да води. Приемане на концепция за наказателна политика и оттам приемане на нов наказателен кодекс. Аз го слушам като изказване от парламентаристи, и не само от парламентаристи, и от министри, от други ангажирани лица, от, да не излъжа от кой парламент, ама май от 40-тия още парламент. Много отдавна се говори. Да, че е необходим нов наказателен. Беше изработен проект, само че не стигна до гледане. Няколко пъти е внасен, няколко пъти е правен обществено обсъждане и до там не е приеман в зала, но смятам, че е наложително и е крайно наложително. Може би, защото наистина е тежка материята. Тежка е, да. Безспорно. И трябва много да се внимава в наказателно-правната материя, какво се променя и как. Защото опитвайки се да защитим едни, да не стане така, че всъщност да им навредим на същите тези, които се опитваме да защитавам. Сложна е материята, наистина не е за всеки и не е да бъде направена набързо и претупана, но това в никакъв случай няма, по никакъв начин няма да откаже от. Може да пробва с референдум. Готови решения да така ще с референдум. И джаста праста и ще оправим въпроса. Аз мисля, че се направихме един доста опасен експеримент миналата година с този референдум. Доста опасен за държавата като цяло. И като се направихме един доста опасен експеримент, за което вина обаче имаме и ние, медиите, и вие, политиците. Абсолютно, защото не разяснихме достатъчно. Така тук е. Изключвам телевизия СКАТ и конкретно и тогава беше Патриотичен фронт, който вярвам, че активна кампания нямаше, но ясно изразихте позицията си, защо не сте съгласни с така предложения референдум. Всичките другите се замълчаха. Тъй наречените големи медии се направиха, че не виждат какво се случва с това зомбиране на хората по най-тънките такива струнки. Нали? По принципа всички политици са маскари. Дай да ги бием! Нали? Депутати е гати. По принципа ОУМ-те взимат големи субсидии, което между другото е вярно. И наистина трябва да се намалят нещо, което вие предлагахте тогава и което не беше прието от парламент. Защото аз съм го смятал това, което вие предлагахте, ще намали общият размер на субсидията около 4 пъти. То беше намаляване на половина от тогашния размер, плюс поставяне на горна граница. Точно така. Между другото, след това реформаторския блок предложиха
тогава се още го имаше. Един друг вариант, подобен, вие пак ги подкрепихте тях, но големите партии, така, нито БСП, нито ГЕРБ, нито ДПС, да, не ви подкрепиха. И около тази хубава популистка вълна се прокара една много такава идея, че с промяната на изборната система от пропорционална в абсолютно мажоритарна, в два тура с абсолютно мнозинство, колкото е да е неточен този термин, и се чуде, що го заобикалят сега вносителите. Няма го в текста имам. Няма го. Вдушиха на хората, че това някак си по магически начин ще реши проблема с тъй омразните им депутати. Някак си те ще сега мажоритарно ще се изберат едни пърхащи пиленца и прочие. Не си дават сметка, че ние избираме мажоритарно 260 и няколко кмета на общини. Кметът е едноличен орган. Да, така е. Както президентът. Има президентство, президента е този, който упълномощава съответно. И затова се избира мажоритарно. Общинските съвети обаче не се избират мажоритарно. Така се избират пропорционално. То при тези промени, не знам дали сте обърнали внимание, но в тези промени, за които бяха внесени, бяха отхвърлени от ГЕРБ, странно защо общинските съвети също продължават да се избират пропорционално. Не, защото го няма в референдума. Защо? Същия принцип. Същия принцип. Колективен орган, да, на местно самоуправление, не на национално ниво, на местно ниво. Абсолютно същото. Да, общинския съвет, освен нормотворчески функции, за приема наредби и правилници, има и по-разширени по отношение на общинска собственост, управление на общинска собственост. Същите са като цяло, са, даже са и по-разширени функциите. Даже мога да ви кажа още нещо любопитно за този проект. Беше записано, че предимството на мажоритарната система било, че народните представители ще да се избират пряко. Ми те и сега се избират пряко. Те не се избират от делегатски събрания или от делегати, те се избират пряко от народа. За съжаление сте прав, няма как, ако хората виждат някакви дефицити, то действително ги има и в политическата система, и в политиците. Естествено, че но те няма да се решат с промяна на избирателната система. Нека не забравяме, че всички тези хора, които са избрани сега в Народното събрание, те не са паднали от Марс. Те са наши съграждани, с които, нали, са разминаваме по улиците. Те са живели доскоро, са живели в съответните населени места, тези райони, откъдето са избрани. Те не идват някъде, нали, държани, скрити, тайни, изведнъж ги изваждат. Не. Това е точно избора на част от избирателите. Факт е обаче, че въпреки, че аз съм сигурен, пък и изследването го показва, че една голяма част от хората, които подкрепиха референдума в тази му част, мажоритарният избор в два тура с абсолютно мнозинство, една голяма част от тях просто не си даваха сметка точно какво ми се предлага. Факт. Факт, да. Но е факт също така, че хората, и като казвам хората, има предвид избирателите. Аз не съм шоумен, не съм музикант, не мога да говоря от името на народа и да ви казвам, вие сте длъжни, народните представители. Избирателите обаче показват, че тази система, политическата и партийната система, и начинът, по който се излъчват представители, не им харесва. Те не ги удовлетворява. Не трябва ли да се помисли, това го задавам въпрос, даже ако искате извън партийната ви принадлежност. Моля ви да отговорите не като член на парламентарна група, а като лично мнение, като юрист, като народен представител. Не трябва ли да се помисли за промяна на този начин, по който сега се излъчват народни представители, защото наистина го има и този момент. Няколко по-известни, а понякога само едно, по-известно лице в цялата партия, което дърпа листата, и там много често могат да се окажат и хора, които... Да,
които хората иначе не биха избрали. Айде да го кажем меко. Да, така е. Да. Има го този момент, за който казвате. В действителност, да, може да се подобрява и сега действащата система. Сигурно е необходимо да бъде подобрена. Нали, има различни предложения. Някои предлагат така наречената смесена мажоритарно пропорционална, така наречената немска система. Има друго предложение, което също засилва така наречения елемент на мажоритарност през преференциите, през преференциалния вод, като се предлага примерно премахване на процента преференции, за да могат да се пренареждат листите. Да, обаче контраргументите, нали ги знаете? Да, има контраргументи и за едната, и за другата теза. Но аз пак ще се опитам да кажа следното. Да, хората не толкова не харесват тази или онази изборна система. На тях не им харесват действията на управляващи след като изборите приключат. Не им харесва, примерно, стандарта им на живот, за което са, нали, напълно прави, и принасят това неодобрение върху изборната система. Изборната система, както и да я променим, тук вече дори няма да говоря за предимство и недостатъци на една друга система, както и да я променим, това няма автоматично да доведе до промяна на стандарт на живот или до промяна на начина на правене на политика. Напротив, ето видяхме в този случай с мажоритарния вод и мисля, че започна да се променя и мнението в обществото, след като, разбира се, беше направена широка разяснителна кампания, каква е тази система и до какво ще доведе. Мисля, че избегнахме един много сериозен проблем. Във Франция, например, доведе до нещо, което може би е положително за самата Франция. Да, но тя е със стари традиции. Във Франция просто не е точно такава системата. Тя все пак допуска възможност. Все пак допуска възможност човек, който има над 12,5% на първия тур, да отиде на втория. На втория тур, т.е. кандидатите да не са само двама. Ти имаш някакъв избор. Така е, там нямаме абсолютно. Сега, докато при нашата, да. Това, което се предлага, там е следното нещо. Избираме между 5 души. Така. Аз си харесвам четвъртия по резултат. Или третия по резултат. Т.е. взел 20% от гласовете, но не отива на балотаж. Така е. Даже може да е взел не 20%, 30% не взел и да не отиде на балотаж, защото другите двама пред него са с 31 и с 32. Тоест 30-те гори. И аз сега на втория тур какво правя? Какъв избор имам аз? Така е, да. Имам. Единственият ми избор е кой от двамата е по-малкото зло. Защото аз моят избор съм си го направил. Така е. Така е. С този третия, който остана с 30-те. Аз и още 30% от хората от района. Сме казали, ей, това е нашия човек. Харесват ни идеите, харесват ни тези, които го предлагат, тяхната програма. Знаем какво прави, как то е. Обаче остава трети. И горим. Ние точно, горим. Точно така, да. Вашия глас се губи и ви оставате непредставен от колективния орган. Вашите идеи, вашите въжделения... И то от гласуваните, от тези активните. Да. Могат да останат непредставени, те казват 50%. Не 50%. 70% ще останат непредставени. Давам ви пример ето с Обединени патриоти. При тази система, като изключим лидерите на партиите, които са разпознаваемите лица, още няколко, нали, колеги, които също са разпознаваеми, ми то по-голямата част от останалите просто по тази система въобще няма да влязат в... При тази система е възможно дори лидерите да не влязат, да ви кажа честно. Да, това също... Те може да събират по 20 и няколко процента, както господин Каракашанов взе 16% за президент от цялата страна, което са 600 000 гласа, но може да стане така, че няма да го изберат за народен представител. Да, е възможно. Факт. Да, при определени обстоятелства, в определен район са кандидатира, не го избират, отиват кандидатите на ГЕРБ и на БСП и край. Там. И хората, които са гласували за него и са го харесали и са казали, да, ето това е моят кандидат, да, неговите идеи ми харесват, и те остават друго, цяло тотално непредставени. Което е много опасно, което не знам дали не си дават сметка някои от яростните пропагандатори на този тип вод. Защото те пропагандираха от начало и добре, че това отпадне. Да се избират и съдии, и прокурори, и полицейски началници, заедно с това. Рискуваме да превърнем България в накъсане на парчета феоди, а в някои от тези феоди рискуваме да се образуваме много силни сепаратистки тенденции. Айде да го кажем едно към едно. Да, това също е възможно. Да говорим за условията в България какви са. Така е.
Защото Шотландия се гласува на референдум за независимост, но Шотландия е нещо друго. Тя се отделна държава, тя е в Обединено кралство с Англия. Нали? И там, дори да има такъв референдум, а то май няма да има, защото шотландските националисти изгубиха катастрофално изборите. Ние гледаме как консерваторите загубили, ама да. Но дори да има, там няма да има кървище. Тук на Балканите е друго. Това не си ли дават сметка някакви учен-долски стратези, като ги говорят тези работи, не мога да разбера. Или пък те, понеже още беше бяха с Ахмед Доган и обръчите от фирмата, не им пука. Както и да е. Сега ще включа зрителя, преди това имаше идея от Данил Кирилов. Не знам дали е официално предложение на ГЕРБ или просто негова идея, да се прави нов референдум за мажоритарни избори. Евентуално. Вие какво мислите по въпроса? Имате ли решение в Обединени патриоти? Значи, ние решение нямаме, тъй като от изявлението на господин Кирилов до този момент, по някоето аз съм ги чувал, не става много ясно, това е негово, не, да. Той казва, първо да. Той казва, че това е негово предложение. Ага, е добре, няма. Що не е обсъждано, той ще да го предложи на групата на ГЕРБ, и още не е обсъждано в ГЕРБ. Така или иначе, доколкото нали, нямаме официално, имаме просто идеята на един народен представител в този случай, аз мога да изразя лично мнение, тъй като нямам позиция официална на Обединени патриоти. Аз смятам, че това е излишно. Защо смятам, че е излишно? Защото начинът, по който колегата Кирилов ги формулира въпросите, още повече ще обърка гражданите. Дори да имаме широка разяснителна кампания, колкото и да трае тя, в България първо са малко експерти по изборно законодателство. Още по-малко са хората, които дори в парламента смея да твърдя са в пълнота наясно с отделните изборни системи. Няма как да очакваме от избирателя или от този от граждан, който ще участва в един такъв референдум, да се запознае, да седне и да чете научни трудове за една или друга изборна система за предимства и недостатъци. Тези въпроси, които ще ни задава колегата Кирилов, са такива обаче. Подкрепите ли мажоритарна избирателна система с абсолютно мнозинство в два тура? Подкрепите ли мажоритарна избирателна система с относително мнозинство? Подкрепите ли сегашната пропорционална система? Подкрепите ли пропорционална система от смесен тип? Подкрепите ли пропорционална система с засилен преференциален елемент? Тотално ще объркаме избирателя. Той ще зададе много въпроси. Ами ако, той е хубаво, ще ги зададете много ако въпроси. Гласовете, но... Ако гласовете се разпределят така, 20% подкрепят едно, 22% други, 18% трето, 21,5% четвърто, какво правим тогава? Казваме това, който има 21,5% най-много СП, другия с 21% отпада. Не мисля, че ще имаме един ясен отговор. Не мисля, че ако нали, хипотично приемем, че се гласува да бъде проведен такъв референдум с изборите за членове на Европейски парламент, не смятам, че ще имаме изявен победител. 2019, но това е идеята на колегата Кирилов. Нали, да направим референдума заедно с изборите. Друг е въпросът, че сега, дали той умишлено го предлага това или не. Предполагам, че основната му идея е да се спестят пари, но хората, желаещи да участват в референдума, така или иначе ще вдигнат не само избирателната активност, но и съответно ще се промени прага за избиране на членове на Европейския парламент. Защото факт е, последните случаи, в които имаме гласуване и за даден орган, и референдум, избирателните комисии дават задължително и двете бюлетини избирателните бюлетини гласуват. Това ще да кажа, че обратното е важно. Обратното също е. Обратното също най-вероятно ще се случи. Ако не бяхте, прощавайте, подценили включително от Обединени патриоти и не само на сливането на в един и същи ден на референдума и президентските избори. Аз мисля, че ако там... си бяхте останали на първото мнение, заедно с други, защото имаше други, които ви подкрепяха, да бъдат отделно, колкото и да квичи едно шоу, щяха да гласуват три пъти по-малко хора. Смятам, че там колегите от ГЕРБ допуснаха грешка, като... Те колегите допуснаха грешка, но и вие не се устояхте на думата. Тогава подценихте ситуацията. Всъщност няма да се съглася с вас, добре, защото... Защото ние гласувахме и в комисия, и в зала по един и същи начин, а именно да бъдат разделени
от, т.е. да имаме разделно гласуване за референдум и за президентски избори. Е, защо не мина, след като и реформаторите бяха против, БСП също бяха против, да бъдат слети от начало поне? Конкретно в този случай ще ми е трудно да ви кажа защо. Защо не е минало, защото не си спомням вече резултатите от гласуването, какви са били. Но... ще ви кажа, аз според мен просто подценихте и не говоря тук вече само за патриотите. Масло беше подценено, какъв ще е ефект? Масло беше подценено и друго масло беше подценено и кампанията. Всички решиха да се снишат, да не говорят на тая тема с идеята, че няма да се гласува на този референдум, че никой няма да се сети и в интерес на истината, което също е показателно, до някъде до 10 часа нямаше решение, нямаше указания на ЦИК и не се даваха задължително бюлетините за референдума, даваха се само при поискване. След това задължително се бутаха в ръцете на хората. На мен се опитаха да ми ги пробутат, аз казах, че не желая. Нали, едва ли не мога да изгледах очудно, но как така? Няма да ги взема и да, нали, да гласувам. Аз също не гласувах, но това моето, на референдума е напредът, но това моето беше абсолютно съзнателно направен избор. Това беше моя избор. Аз не гласувах, защото знаех, че така, с това подаване ще се вдигне и с този тип въпроси ще така, се вдигне активността. И рискуваме да се окажем в ситуация, която после ще си бием главата как сме си я докарали. Защото вариант на смесена система, да, вариант на германска система, да. Но мажоритарна точно този тип рискува до така степен да монополизира политическата ситуация в България, че не мога да бъде разбита парламентите напред. И накрая да се стигне до това хората да излезат отново по улиците по един много грозен начин. Защото и това може да се случи. Абсолютно, абсолютно сте прав. Има такива изследвания, че при тази система се стига до обществено напрежение. Такъв термин се използва. Нали, това обществено напрежение може да се да премине в други... Да, има от стотици години. И в други форми. Но е вярно това, да, че действително може да се стигне в такива случаи до абсолютно еднопартиен диктат, монополно управление само на една партия, която има абсолютното мнозинство. И с 30% от гласовете една от партиите може да вземе 150-160 места. И в България сме били свидетели. Ще има етнически партии вътре вкарани, плюс някакви пак... етническо, не знам какви си махленски по отделните там Столипаново и прочие или такива личица. Ще има тук там някоя друга местна мутра, пример с крайморските общини, не искам да давам, като депутат, която ще си търгува изцяло с влиянието. И това е евентуално някаква отслабена опозиционна, която дали ще е лява, дали ще е дясна, няма значение, но основната партия заедно с тези мутроетническите ще правят конституционно мнозинство не от 2/3, от 3/4. И ще могат и с конституцията да се гаврят как, почти както си искат, де. Защото има неща, които не могат да ги направят без Велико народно събрание. Факт, в България съм били свидетели на тази система. Точно на този вариант е действала до 90-та година. То тогава нямаше избори на практика. Всъщност имало и избори, само че тогава кандидата не е имал, много случаи не е имал втори кандидат и единственият кандидат е печелил над 90%, още не сме стигали до втори тур. Тук, кога ще стигне втори тур, когато активността е 99-98, кандидата е избран така е. С 100% или пък 99-99 от тези гласували. Нека да включим обаче зрителите вече. Добър вечер, с молба да бъдете кратки и да се представите откъде сте. Добър вечер. Здравейте, да. Иванов от София. Слушаме ви. Много елементарно ще стане да спечелите всичките избори, да бъдете с 240 депутата. Като депутатите гласуват намаляване на собствените си заплати в парламента, а пък гласуват също така увеличаване на пенсиите и заплати на обикновените хора. Тогава вие ще получите 240 работни места в парламента от НДСР. Добре, благодаря ви. Благодаря ви за обаждането. Свежа идея има. Само един проблем има, че дори в момента всичките 24 народни представители да се откажат от възнаграждението си, те няма да стигнат тези средства, за да бъдат увеличени нито пенсии, нито каквито и да е други доходи. Просто няма да стигнат. Факт. С някакви стотинки може би ще трябва да се дават на пенсионерите. С толкова ще се увеличат пенсиите.
Ако вземем само заплатите на народните представители, не цялата издръжка на парламента и заплатите на хората, които работят там, сътрудници, персонал, библиотека и всичко останало, ако вземем само заплатите, става въпрос за няколко милиона лева. Да. А за увеличаване на пенсиите в размери, каквито ние говорим, трябват няколко милиарда лева. Тоест около 1000 пъти повече. Само това да кажа следващия. Зрител, добър вечер. Ало? Здравейте, вие сте. Да, кажете, вие сте. Ало? Кажете, кой сте, откъде се обаждате? Аз съм от село Догарво, се обаждам. Казвам се Кух Стоянов. Добре, господин Стоянов. Много прекъсвате, но все пак кажете. Да, кажете. Нападение от тия цигански, те са терористи. Те са терористи, те ни тормозат, тека втора къща тук е почти нападната, има обири. Сега, аз предлагам да се спре това изкупуване на металите, защото те прозини, лъжите и всичко взимат терема хора. Там всичко е разрушено, как се вика, ограби, всичко, кое е метално. Предлагам, ето в Народно събрание, да се внесе нещо, да се спре това изкупуване на метали. Поне после ще ни колат. Една братва имаше тук на 1 май през нощта, ми служиха до вратата, братва да ме колат, знаете, ако излезе от къщата. После друго, искам да кажа, те трябва да се съдат като потенциални убийци. Те е способен да се отрепа с винки, с нещо, само да се скрие и да избяга. Тук полиция се разправяме, нещо е страшно. Какво е това? Как може да се търпи? Те ни тормозат, ние се разболеваме. Захар дигнах, кръвно. Ясно, откъде? Е тук хората се притесняват. Откъде казахте? Нема ли някакво законодателство, те като терористи да се осъждат най-тежко? По 200 години да ги осъдат като в Америка, бе. Внуците не искат да идват тук, бе. Не искат да идват едно постоянно, не искат да какво да идваме, искат да се изчелваме, да не живеем в моето родно место. А може ли такова нещо, бе? Прият на вас разчитаме, бе, душите. Лебете се в ръце и то по-бързо да стане нещо. Това е тормоз, тормоз, преходен тормоз. Плача, постоянно плат, искат да го навръщат, искат да го живееме тук. Грижиме се, имаме си гради на всичко. То е страшна работа. Добре, много ви моля, успокойте се сега. Благодаря ви, разбирам ви, нека да дадем възможност. Оставих нарочно зрителя, защото... Да. Видя колко е развълнуване. Хората се докарали обаче до това състояние, господин Митев, и вие го знаете това нещо, защото не по-зле от мене, защото обикаляте, срещате се с тези хора, виждате за какво става дума. Така, спомнете си, ние заедно бяхме още на времето в Общинския свет, да. Когато обикаляхме и се сблъскахме с точно с такива хорица. Бяха в Бургаско тогава, този човек от друга ли се обажда. Да, съм Бургано. Това трябва да спре. Абсолютно съм съгласен, че това трябва да спре и тук, освен законодателните промени, тук вече са необходими и мерките, които Министерството на вътрешните работи трябва да предприеме, което многократно е казано, вече мисля, че е време за действие, да бъдат наистина разположени там полицейски сили в тези места, където имаме повишена криминогена основка, т.е. повишено извършване на престъпления, където, както е случая с този човек, има един непрестанен тормоз от такива лица, които не само извършват престъпления, аз не случайно казах, те на практика съсипват и човешки съдби. Той го казва, човека, децата ме не искат да дойдат, децата и внуците не искат да дойдат, защото свидетели, те се страхуват. В ефир. Точно затова трябва по възможно най-бърз начин Министерството на вътрешните работи да осигури присъствието на такива сили в такива населени места. Като бърза, да. Ефективна мярка. Последен зрител за тази вечер, с молба да бъде много кратък. Здравейте. Да, много кратък. Добър вечер. Добър вечер. Петров от Добрич се обажда. Да, господин Димитров. Аз искам да потвърдя това, че един циганин в едно село е достатъчен да направи така, тъй като хората там са си мирни граждани на републиката, и не искат да влизат в съприкосновение с циганина, който тормози примерно 250-300 човека. Никой не обръща внимание на сигналите, които се подават от селото, нито в районния
районната инспекция на МВР, нито в окръжното. Така че ние тук въпросът е такъв. Господин Митев правилно каза, че той трябва да спре. Ама кога ще спре? Ние нямаме категорични закони, които да кажат, че циганина трябва да влезе в затвора, защото него го защитава едно правило, което ако не е открана повече от една минимална заплата, го остава... Говорихме за това, да, да. Да. Добре, благодаря ви, благодаря ви, че се обадихте. Аз само едно уточнение. Знаете ли, не ме интересува дали е циганин, дали е българин, дали е марсианец. Ако ще да ми извади родословно дърво директно от аспарух на сам. Прави ли такива работи? Този човек е за затвора. И то за дълго време за затвора. И стига вече с глупости и празни приказки и политически коректни неща. Слушаме, господин Митев, съвсем накратко, наистина, за финал. Съвсем накратко. Има законите, трябва обаче да се спазват и да има наистина при извършено престъпление неотвратимост на наказанието. От този момент нататък, когато при извършено престъпление всеки един знае, че ще бъде наказан, нещата в България ще се променят и ще се подобрят. По отношение специално на битовата престъпност, тъй като това ще въздейства възпиращо и предупреждаващо на всички, които смятат да извършват престъпление. А при някой само репресията помага, за съжаление е така, се стига благи приказки. Като това не е случай там, викаш бърза помощ да му помагаш, но това е изродче, защото той е изродче. Рита блъска и прибива сестрата, която дошла да помогне на негов близък. Но той бил непълнолетен. И сега сигурно ще му се размине. Боже. Така, виждате резултата от SMS-анкетата. По-голямата част, 82% от гласувалите наши зрители казват, че не одобряват идеята. Може би ви ги подкокоросахте, господин Митев. Може би. Не, шегом се. Не одобряват идеята да има нов референдум за мажоритарни избори. Аз ви благодаря за участието в това предаване. Останете с предаването Паралакс, уважаеми зрители. Там основната тема ще бъде пенсиите, пенсионната система, какво се прави, какво ще може да се направи, какво е необходимо да се направи. Гледайте и Паралакс.